Здравейте, аз съм Иван. Ето тук, на това място преди няколко месеца, направих 10 000 повторения от набирания, лицеви опори и клекове. А преди това избягах 12 маратона за 12 седмици, или общо 506 км. Защо? Ще попитате. Просто е, защото ми пука. Пука ми достатъчно да се върна обратно в България след 25 години навън, за да основа фондация Single Step. Защото искам да помогна на една група младежи, които не могат да бъдат себе си. На гей младежите в България. Обичам често да излизам от зоната си на комфорт. И ви моля и вие да го направите, дори ако тази кауза не ви касае директно. Single Step участва в Промяната, една инициатива на Нова телевизия за социални предприемачи. От 204 организации сме останали 4 в момента и тече онлайн гласуване. И затова ви моля да гласувате за Single Step в Промяната. Отнема 30 секунди. Заедно имаме уникален шанс да направим нещо добро, да покажем, че ни пука, да покажем, че сме просто хора и се приемаме като такива. Но имам нужда от вашия глас. Лесно е, анонимно е. Помогнете ни и гласувайте за Single Step. Благодаря ви много.